преди да продължа да разсъждавам върху следващата категория от текстове, които са свързани с явяването на Бога в облак, бих искал да ви препоръчам една книга, в която може да прочетете едно резюме относно облака на славата. Това е книга на Дейвид Чилтън на име Възстановения рай. Книга, която съм рекламирал множество пъти в един сроден семинар, в който се докосвам до някои текстове от Откровението, тъй като половината от тази книга е един много кратък анализ на книгата на Откровение през призмата на историческия модел. Тоест, как да си обясним Откровението, ако нещата, за които Господ говори, кореспондират с политическата, социалната и религиозна ситуация на седемте църкви в Азия от първи век. Дейвид Чилтън, освен тази книга, която е единствената негова книга, публикувана на български език от издателството Е нов човек, 2013 е издадена, той има една много интересна книга, която всъщност е тълкование, коментар върху книгата Откровение, книга, която се нарича, или коментар, който се нарича Дни на въздаяние. Тази фраза е взета от Лука 21 глава, където се говори за това, че Божия гняв ще се излее върху Йерусалим, който е отрекал Сина Божий и го екзекутирал, и това ще бъдат дни на въздаяние. Като това кореспондира с събития, случили се между 67 и 70 година от новата ера, така наречената юдейска война, за която пише Йосиф Флавий. Това са неща, които тепърва ще ви разказвам, но отново Дейвид Чилтън е сериозен богослов, презвитерянин е, това е неговата традиция. Много е близко до библейския текст и всъщност тук има една цяла глава, която започва от 63-та страница, озаглавена е Огнения облак, това е 7-та глава. Така, както ви казах, в първата част на книгата той говори за изгубването и възстановяването на рая, а във втората част на книгата си прави едно обобщение, което е подготовка на читателя за по-голямата му книга, неговия Magnum Opus, тълкование върху Откровението, Дни на въздаяние. Купете си я, мисля, че все още има налични бройки на книжния пазар. И така продължавам напред с размисли върху третата категория от текстове, в които се говори за това, че в своята поява в човешкия свят Бог се явява в облака на славата и, както вече казахме, от тук само надграждане. Явява се престола му, който е скрит от облака. Бог е седнал на престола. Той е престол е колесница, бойна колесница. Тя е движена от херовими. Около него е божествената армия, божествените слуги, неговите царски духове, ангелите, за които понякога се говори, че също като Бога са на своите колесници. Та най-ясно явлението на Бога като явление на колесница е явлението му в контекста на съда, раздаването на правосъдието и възстановяването на хармоничния порядък. Особено там, където се е появила някаква социална несправедливост. Още веднъж, много ясно Бог се появява в облак на бойната си колесница, за да съди. Да съди народ или народи, които са срещу Бога, срещу божествената идея за човечеството и където в контекста на съд трябва да възстанови порядъка, хармонията в човешкото общество. Тоест трябва отново да възцари ред, да възцари мир, да възцари спасение и справедливост. Ще ви дам няколко текста, които говорят за това, но най-интересният текст, който си позволявам да ви прочета, той е малко обемен, 7-8 стиха, но ви го чета, защото това е текст на Давид и много ми се иска да мислите, докато четем на глас това, което ви прочитам, този псалм, който е 18-я псалом, от 7-я до 15-я стих, мислете за това, как въображението и интуицията на един поет-пророк тълкува действителността и събития в живота си. Събития в живота му. Главният въпрос, докато ви чета текста, който ми се иска да си задавате, нещата дали се случват така действително,
или така са описани от един човек, който има много наситено въображение, понеже е поет и пророк, който по силата на тая своя творческа интуиция вижда нещата по този начин. Езика е изключително апокалиптичен, наситен с символика и наситен с хиперболи, т.е. преувеличения. Сега, за мен това упражнение е важно, за да ви помогна да разберете, че независимо, че Божието Слово е Божие Слово, понякога най-грешният метод за интерпретация на текста е това той да се възприема буквално. И повече от ясно е, че интенцията на писателя не е това да тълкуваме текста му буквално. Никой не чете поезия буквално. Всеки знае, че поезията кореспондира с реалността, но поета създава една въображаема красота, една игра от идеи, някои неща засилва, хиперболизира в името на това на читателя силно да му се натрапи нещо. Или да създаде силно впечатление в него, или да оформи някакво решение, или някаква възхита. Сега това го казвам, защото отново това, което прочитам е псалм, т.е. това е песен, това е поезия, която много красиво описва намесата на Бога в живота на Давид. И така, 18-я псалом от 7 до 15-я стих. В утеснението си призовах Господа и към Бога мой виках. От храма си той чу гласа ми и викането ми стигна пред него в ушите му. Тогава се поклати и се разтресе земята. Основите на планините се разлюляха и поклатиха се, защото се разгневи той. Дим се издигаше от ноздрите му и от устата му огън пояждащ. Въглени се разпалиха от него. Той сведе небесата и слезе, и мрак бе под нозете му. Възседна на херовим и летя на ветрени крила. Положи за свое скривалище тъмнината, за покров около себе си тъмните води, гъстите въздушни облаци. От блясъка пред него преминаха през облаците му град и огнени въглища, и гръмна Господ от небето. Всевишния издаде гласа си, град и огнени въглища, и прати стрелите си, та ги разпръсна. Да, светкавици в изобилие, та ги смути. Тук той говори за начина, по който Бог се намесва и пръска враговете му, вероятно на бойното поле, където Давид е трябвало да се защити в крайна сметка. Но това е начина, по който един поет, начина, по който един изключително красиво и съдържателно мислещ човек описва Божията намеса. И сега въпросът ми е, според вас, дали това реално се е случило? Да, случила се е намесата. Да, случила се е победата. Да, случило се е това, че Бог е подкрепил Божия човек, но се е случило и това, че той също е бил с изваден меч, че той също е бил подкрепен от верните си войни. Но това е начина, по който едно чувствително сърце някак си съюзява небесното и земното и изразява хиперболично какво усещане той е имал за наместа на Бога. Драматизира го, разбирате ли? Драматизира го. Въглища, огньове, светкавици. Това може да е била една буря в контекста, на която се е провеждала битката. Защото понякога хората се бият на бойното поле в дъжд, в сняг, в трус, в грамотевици, светкавични бури и така нататък. Когато времето ги застигне, те просто се бият в тези условия. Но Давид възприема всичко това, което може и въобще да не се е случило, като буря, като грамотевици и така нататък, като намеса на Бога. Фактически в духовното пространство има тътен, в духовното пространство има огньове. Това може да го види само окото на пророка. Това не могат да го видят нито мъжете на Давид, както хората, които съпровождаха Саул по пътя му към Дамаск, не видяха нищо и не разбраха защо той падна от коня. По същия начин, мъжете на Давид може би не са видели абсолютно нищо от това, което той имал като усещане, което ни пресъздава в този поетичен текст. И сега, искам да ви кажа, че ако тръгнете буквално да възприемате този текст, и разбира се, ако вие този текст го възприемете буквално, вие сте задължени да възприемете много други неща, както в Евангелието. За пророците въобще да не говориме. Те изцяло са основали изказа си на такъв формат, на поетичен, на хиперболичен, на драматизиращ, нали, език в името на това
нещо да се отключи в съзнанието на хората, много натрапчиво да им се вмени за истина. Ако вие четете това буквално, вие сте длъжни да четете и книгата на Откровение буквално, но тогава вече ще трябва да обяснявате какви са тия мечове, дето излизат от устата на Спасителя и какви са те огньове, които Божите пророци, които биват убити в Йерусалим, бълват от устата си. Какви са те огньове? Нали? Защото айде, човек може да приеме буквално, че меч излиза от устата на Спасителя, обаче това, че излизат огньове, нали, от устата на Божии пророци, това е малко странно. Та, идеята е такава, ние трябва да се запознаем с факта и да признаем факта, че Бог е подбирал най-различни литературни стилове и жанрове, чрез които Бога откровението да дойде до нас. Някои от тях не би трябвало да бъдат разбирани буквално. И всъщност, буквалното е много далече от смисъла на текста. Тук аз виждам една красота. Една невероятна богочовешка поезия, ако така мога да кажа. И, нека да ви кажа, не всичко в живота има практично приложение. Красотата не винаги има практично приложение. Значи, картината, която стои в хола ви, няма никакво практично приложение, освен това, че ви създава една красива атмосфера, в която вие се движите и в която ви е приятно да се движите, защото красотата е там. Тя не ви помага да си направите кафето, тя не може да ви помогне да си съберете праха, въглите на стаята, но тя е там и ни напомня, че действителността, освен практична и работеща за нас, е и красива. И ако не е красива, по-добре да не живее в нея. Това го виждаме и в текста. Много текстове са нравствено етични и практични. Други текстове са красиви. Разбира се, практичното е там. Бог се намесва в полза на синовете си, в полза на любимците си. Бог може да разпръсне всеки враг. Но отново виждате тая намеса как е разказана. Нека да ви кажа как е разказана. Разказана е във формата на Синайската теофания. Защото Синай е скрепителната точка между небето и земята, както никое друго събитие в историята на човечеството. Синайска теофания. Планините се топят, тресат се, светкавиците са стрелите на Яхве, той идва на херовими, яхнал ветровете на своята бойна колесница в гъст мрак. От думите му пресъхват реките. Враговете му се разпръсват, като че ли са сламки пред лицето на изпепеляващия огън. Така Давид преживява своя момент. Все едно е на планината Синай, където Бог се явява на целия народ и декларира законите. Нали? Събитие, което веднъж завинаги до такава степен ще се вплете в мисленето на Израел, че те няма да могат да мислят нищо за Бога, освен през призмата на Синайската теофания. Бог в гъстия облак, планината, която се тресе, огъня, ангелите, закона. Както и да се придвижим напред, въпросът е такъв, че когато Бог идва да съди народа си или народите, той се явява в гъст и мрачен облак, от който излизат огньове, излизат светкавици като стрели и чуват се гърмове като гласа на Бога. Бог много често е асоцииран с това нещо. И сега, тук е важно да си запишете няколко стиха, най-важният от които може би е Исаия 19 глава, първия стих. Исаия 19:1, където се казва така: Ето Господ язди на лек облак и идва към Египет. Египетските идоли треперят от присъствието му. Ето Господ язди на лек облак. Идва към Египет. Египетските идоли треперят от присъствието му. След което следва една много дълга глава, в която се разказва как Бог просто разбива египтяните, създавайки смут между самите тях и карайки ги те да воюват един срещу друг, като че ли са противникова армия. И как в резултат на тая опустошителна братоубийствена война идолите, храмовете на Египет са плечкосани, унищожени, изгорени и така нататък. Но тук Исаия си представя идването на Яхве за съд в Египет над безбожната нация, която за пореден път става агресор и опресор, като идване в облак. Което за Исаия е идването на колесницата, престол, на който е седнал съдята, който идва за да въздаде
за да въздаде за греховете на определена нация и отново да направи така, че да се възцари мир. Вижте какво се говори за друг ден на съд над Египет, този път в Езекиил, който е живел няколко поколения след Исаия, Езекиил 30 глава от 1 до 3 стих. Тук сме в тази категория съд, придвижваме се бавно, но славно напред. Ще разберете защо е необходимо цялото това превеждане през толкова подробности, защото цялото това нещо акумулира като квас на бъбва. Идеологията на бъбва, Богооткровението расте, за да стигне до своята кулминация. Ето иде на облаците и всяко око ще го види. Денят на съда над Египет ще бъде облачен ден. Това е казано в Езекиил 30 от 1 до 3. Денят на съда над Сион, над Божия град, Ерусалим, ще бъде ден тъмен и мъглив, ден облачен и мрачен. Йоил 2.1. Денят на Божия съд над Ерусалим, в друг пророк се говори, ще бъде ден на тъмнина и на мрак, ден на облак и на гъста мъгла. Софония 1 глава, 14 и 15 стих. Ден на тъмнина и на мрак, ден на облак и на гъста мъгла. Следваща категория, свързана с облака на славата, е един текст, който стои сам за себе си, изолиран от всички останали. Стих, който ще ви прочета, намира се в Данаил, 7 глава, 13 и 14 стих ще ви прочета също. Гледах в нощните видения и ето един като човешки син идеше с небесните облаци и стигна до древния подни и доведоха го пред него. И на него се даде власт, слава и царство, за да му слугуват всичките племена, народи и езици. За това видение вече говорихме, когато говорихме за заседанието на Небесния съвет, в което Бог избира едно лице, наречено човешкия син, който се явява пред престола на древния подни и получава власт над всички народи, което моментално означава разпускането на Божествения съвет, на Божествения парламент, ако така можем да кажем, в който са участвали всички онези духовни ангелски същества, управлявали нациите. Това е видение, което Даниил вижда 5-6 века преди това да се случи. Но тук е важен момента, в който ни се говори за това, че онзи, който прилича на човешки син, идеше на небесните облаци и стига до древния подни. Т.е. тук ни се разказва следното. Начина, по който той е взет от ниското, от земята, вероятно, макар че не се казва ясно, нагоре към върховния, към древния подни, който седи на престол, от чийто престол извира огнената река, колелата му са там и хиляди по хиляди ангели му служат. И сега, тук отново задаваме въпроса. Добре, този, който прилича на човешки син и се придвижва с облаци нагоре, дали използва облаците като транспортно средство или тук идеята, че той се появява на облаци и е придвижен на облаци, има теологическо съдържание. До този момент, в тези три контекста, сътворение и утвърждаване на творческия порядък, установяване на завети и даване на откровение, съд над нациите, възстановяването на шалом, на мир, на избавление, на ред и справедливост в света, виждаме, че единствено Бог е асоцииран с облака на славата. Тук обаче изведнъж виждаме един текст, в който виждаме един като човешки син, на еврейски кевар енаш. Един, който прилича на човешки син, който се движи на облаци. Ако много държим той да е човек, ще кажем, облака го транспортира. Това е някакъв вид божествен асансьор. Нали? Но, ако не държиме той да е човек, и ако практикуваме мисленето на древните хора, които знаят, че язденето на облаци е божествен прерогатив и че това го могат само боговете, и че придвижването с облаците подчертава божественост, тогава ще разберете, че той, който прилича на човешки син, съвсем не е човек.
И факта, че той се движи на облаци, го удостоверява. В същото време трябва да знаете, че този текст е композиран така, създаден е така, видян е така, разбран е така, тъй като тук говорим за едно пророческо съновидение, че всъщност това е, това видение е критика към хананската култура. И най-големите богослови на Стария Завет, хората, които се занимават с анализ на текста и така нататък, ще ви кажат, че това е най-голямата критика. Най-голямата старозаветна критика на Вааловата култура, на Вааловия култ, на Вааловата религия. Защото според една от най-древните световни религии, каквато е хананската религия, култа към Ваал, в тази религия има пантеон от божества, които са синове на бога Ел, на стария, на древния подни. Даже идеята, че онзи, който днес ние смеем да наречем бог отец, древния подни, наречен в Даниил 7 глава, той е еквивалент на бога баща Ел в хананската религия. Но вижте сега колко е интересно. В хананската религия върховното божество не е Ел, бога баща, а Ваал, който е син на Ел. Той е най-силния измежду боговете и той се преборва за престола на баща си. И това, което е редно да знаете, е, че хананският бог Ваал е бил наричан яздещия на облаци. Това е негова божествена титла. Яздещия на облаци. Той е бил бог на бурите и на дъжда, респективно на плодородието. Защото грамоносните облаци са дъждоносни облаци, а в Близкия изток дъжда е плодородие. Бурята, грамоносната буря, колкото и да е страшна и унищожителна, е символ на плодородието. И така, Ваал, върховният бог на хананците, е описван като яздещ на облаци, придвижващ се на облаци, предимно грамоносни и дъждоносни. Тоест, тук се разбива един ханаански мит, като е интересно обаче, че трябва да си зададем следния въпрос. Добре, евреите вярват в Яхве, онзи, който е, който се явява на Синайската планина и говори на Мойсей, с който Мойсей сключва завет, или Мойсей е посредник на завет между него и еврейския народ, нали така? Тоя Бог е в облака, той се движи с народа си, този Бог обитава Светая Светих, този Бог е видян на престол от Исаия, седнал на престол, заобиколен от серафимите, огнените същества. Той е виждан и на други места, нали? За този Бог се казва, че няма образ, за него се казва, че не трябва да се прави никакво изображение, на което той да се уподобява. Нали? Евреите нямат право да имат други богове, освен него или пред него, както казва текста в Изход. Въпросът е такъв. Кой от тия две същества, кое от тези две същества, древния подни, седящ на престол от огън, защото не можеш да имаш огнена река, която да извира от престола, самия ти престол да не е от огън, този, който седи на престола ли, е Яхве? Или онзи, който се движи на облаците? Разбирате, че този текст е много сериозен проблем за строгите монотеисти. Защото тук се появяват две божествени лица. Единия стар, като старец, белобрат старец, древен подни, името му говори за възраст, за старост, за вечност. А другия млад, като човек, като млад човек, който идва на облаците. Това е текста, който най-силно разбива строгия монотеизъм. И това е текста, към който огромна част от еврейски мислители са се придържали в продължение на няколко века. От 3-2 век преди Христа до 2 век след Христа. Когато тяхното учение официално е забранено в юдеизма, като някаква проява на ортодоксален юдеизъм. Каква е идеята? Че в небето има две сили. Двама, които се наричат Яхве. Защо тук имаме две лица, които са божествени?
Единия седи на Божествен престол, другия се движи на облаци. И двамата са описани и са им придадени характеристики на Божества. И една фракция казва, ами това е една и съща личност, само че тук ни е разказано как се появява на земята, а другото е как всъщност е разбран в небесата. Докато друга юдейска фракция, друга група от равини казват, не, в небето има две сили. Двама, които са наречени Яхве. Има два престола. И докато един е фиксиран неподвижен, другия е подвижен. И докато един е никога не се придвижва, никога не слиза от престола, другия се движи с облаците. И те облаци удостоверяват неговата божественост и това е начина по който той или слиза от небето на земята, или се връща от земята на небето. Две сили. Християнството се появява и казва: Христос, чието име е Исус от Назарет, е втората сила, яздащия на облаци, който винаги е бил с човеците, който е син на древния подни, който носи неговата природа и е равно божествен и е равно славен, който е образ на невидимия Бог, който е бил в началото, който е бил Бога, който е бил Бог и чрез който всичко е станало, който е заветният партньор на Израел, който се е разкрил на Моисей с името Аз съм този, който е, който се е появявал като човек с остър меч, нали, е казал Аз съм началника на Божиите армии преди да се завземе Ерихон, който се появява на колесница престол пред Езекиил в първата глава на неговата книга и Езекиил го описва като огнен човек, Адам, който има ръка и хваща пророка и го мята в Ерусалим, който има огнено тяло, който от време на време се появява около олтара, както е в някои от малките пророци, до олтара на храма. И понякога някои от древните хора го виждат като човекоподобно или ангелоподобно същество. Християните казват, това е Сина Божий, който ние наричаме Христос. Чието земно име, дадено му в въплъщението, е Исус, синът на Мария. Та всъщност, това е текста, в който разбираме, че за да получи власт над всички, този, който е като човешки син, но не е човек по природа, нито по сила, нито по слава, се възнася на облаците. Сега, това е много важен момент. Даниил не вижда парусия, не вижда славно царско връщане на човешки син. Неговото идване на облаци не е отгоре надолу. Неговото идване на облаци е отдолу нагоре. Тоест, Даниил вижда пророчески възнесението на Христос. Акта, в който той е принесен в жертва, възкръсва на третия ден и се възнася пред Бога. Защо? За да получи име над всяко име. За да седне отдясно на Бога Отец. За да получи власт над небето и земята. Всяка власт над небето и земята. Тоест Даниил вижда възнесение. Човешкият син се предвижва отдолу нагоре. Това е много съществен момент. Така че християнският, христологичен прочит на този текст ни задължава да вярваме, че онзи, който се е разкривал на евреите, на евреи, на юдеи, който е сключвал завети с хората, който се е явявал като човекоподобно или ангелоподобно същество, е второто лице. Божия син, наречен също в Йоановата традиция Логосът, Словото, който бе в началото и чрез който всичко е станало, който е равнобожествен и който единствен може да ни разкрие Отец, защото идва от лоното на Отец. Който, между впрочем, за Отец става въпрос, според Йоановата традиция, никой не е виждал. Никой никога не е виждал Бога.
Но единородния, който е в лоното на отца, той го изяви. И на друго място, отново в същото Евангелие, Исус ще каже на юдеите, които го обвиняват, че си придава много важност и божественост, казва така: Вие наричате моят отец свой Бог, нито лицето му сте виждали, нито гласа му сте чували. И ако това е така, добре, чие лице са виждали и чий глас са чували? На Сина Божий. На Сина Божий, който е видимото на невидимия Бог, който е образ на живия Бог, както ни се казва многократно в Новия Завет, който винаги и всякога го разкрива. И в това му качество, може би е тук момента да го запишете, аз ще ви го разяснявам по-нататък, като разкриващ отца, като лице на невидимия, той е посланник. В еврейския думата посланник или пратеник е малак, в гръцкия е ангелос. Така че, в качеството му на разкриващ Бога Отец, той служи като ангелос, като пратеник, като посланник, като медиатор. Затова в Стария Завет той е наречен ангела Господен, който говори като Господ и е наричан Господ или е наричан ангел на Завета. Защото той е там при сключването на Завета. Той е лицето, с което Мойсей сключва завет. Така, това са едни сложности, върху които аз работя години наред и ще се опитам, докато съм с вас, да ви помогна да си смените парадигмата. В противен случай, ако си зададете въпроса, добре, да кажем, че човешкия син, за който говори Даниил, не е Яхве, който язди на облак в Исаия 19 глава, за да раздаде правосъдие в Египет. Или не е лицето, което идва разгневено, за да помогне на Давид и да разпръсне враговете му. А това е Бога Отец, който стои на огнения престол. Трябва да отговорим на въпроса. Какво е правил до момента на своето идване, своето въплъщение Сина Божий в небето през цялото време? С какво се е занимавал? И тук увисваме, защото няма да има текстове, които да ни подскажат каквото и да е било. Но, понеже ще ви давам нещата по малко с лъжичка, ще се опитам да ви убедя, че е най-логично да се вярва, че онзи, който хората са виждали, видимото у Бога, онова лице, което е вечна репрезентация и на природата, и на личността на Бога Отец, е Сина Божий, той е Яхве. Онзи Яхве, до който хората имат достъп, който се появява в ангело-човешка форма. И, между другото, вижте какво противоречие. Казва се, че човек не може да види Бога и да оживее, нали така? Обаче, това значи ли, че Бог не може да бъде видян? Или че само значи, че е много опасно и всъщност виждането на лицето Божие води до смърт? По-скоро второто, нали така? Но Бог има образ. И това, че не иска да бъде изобразяван, не означава, че той няма образ. Не трябва да си представяте или не трябва по никакъв начин да мислите, че евреите са допускали, че едва ли не Бог е някаква топка с кълбовидна форма, такава вибрираща и жужукаща от светлина. Разумна, но без образ. Нека да ви дам един текст, в който много ясно се демонстрира, че всъщност Бог има образ. Числа 12 глава, от 6 стих надолу ви чета, божествената защита на авторитета на Мойсей, защото срещу Мойсей са се изправили Арон и Мириам, брат и сестра, и казват само чрез него ли Господ говори. Сега, това е по един конкретен повод и това е факта, че Мойсей си позволява да проповядва не се женете за чуждоплеменни жени и мъже, а пък самия той се жени за етиопянка.
И те казват, а няма начин той да си противоречи, значи за него може да има изключение, само чрез него ли Бог говори? О, той е лъжепророк. Значи за другите не може, за него може. И вижте, Господ казва, елате при мене да си поговорим, че да ви кажа кой е Моисей. На следващия ден те отиват пред скинията и Господ им говори така, че и тримата да го чуят. Как става това, не мога да ви кажа, но има начин. И Господ казва, чуйте сега думите ми, 6 стих на 12 глава на числа. Чуйте сега думите ми. Ако има пророк между вас, аз Господ ще му се разкрия чрез видение, на сън ще му говоря. Не е така обаче с моя слуга, който е верен в целия ми дом. С него аз ще говоря уста с уста, ясно, а не чрез гатанка. И той ще гледа Господния образ. Видяхте ли го в текста? Тук ви се казва каква е разликата между Моисей и всички останали хора, които след Моисей ще се наречат пророци. Всички пророци виждат духовната действителност чрез посредничеството на видения, които хем са духовната действителност, хем са преразказани или създадени под формата на картина, която да създаде някаква представа от човека за това кое какво е и каква е идеята на Бога за определено нещо. Нали така? Много често Бог дава видение на пророка и го пита, какво виждаш, Еремия? Нали? И той трябва да каже какво вижда, сега колко го разбира е друг въпрос. Но тук се говори за това, че виденията са някакъв тип посредничество между човека и неговата способност да възприема и духовната действителност такава каквато е. Това е една нагласена ментална картина, чрез която пророка да се ориентира. Само че това не е виждане на голата духовна действителност такава каквато тя реално е за себе си. Моисей обаче вижда нещата. Ясно. Уста в уста говори с Божеството, без нужда от ментални картини, наречени видения. Гледа Бог в лицето. Бог има ли лице? Има ли образ? Според този текст има и още как. Но Моисей няма право да го изобрази, както правят езичниците. И не позволява на сънародниците си също да го правят. Ще ви кажа защо. Тук е малко игра с текста. Но мисля, че ще ме разберете и ще се придвижа. Защото когато човек подбира образи, с които да обрисува Божеството или да го изобрази така, че да може да се свърже с него ментално, емоционално, той подбира онова, което на него му е нужно. Той дава образ на Божеството такъв, какъвто образ човека иска Божеството му да има. И знаете ли какъв е образа? Златно теле. А всъщност, ония, който ще излезе от облака, за да дойде при нас и да ни изкупи, ще се яви като заклано агне. Никой не иска Божеството му да е заклано агне. Така, това е малка спекулация с образността и така нататък. Спомнете си, че Арон е той, който хвърли златото в огъня и се казва и му даде форма, и му даде образ и го изряза. И направи златно теле. Еми това искат хората, това е. Такъв е Бога им. И всъщност тук се говори за опасността на религията, в която ние под натиска на нуждата на тълпите създаваме или ментални, или реални образи на божество, на божеството и казваме, ето то е това. Но обикновено религията, вътрешния импулс на религията е да създава образ на божеството такъв, какъвто е нужен на народа. На народа му трябва крава и то златна. С златно виме, от което тече, сещате си какво. А пък на света се праща един изкупител, който казва, пращам ви като агнета срещу вълци. Човешкият син трябва да бъде предаден, трябва да бъде убит и на третия ден да възкръсне. И те го гледат там на кръста и се чудат, какво е това цялото нещо? Защо за Бога е цялото това нещо? И се сблъсква тяхната идея за божеството, за месията, с реалността, с действителността, такава каквато е. Както и да е. Това, което исках да подчертая тук е, че божеството има образ. И според Исаия, той прилича на човек, Исаия 6 глава, а това най-ясно е конкретизирано в Езекиил, 1 глава, 26 стих. И над свода
който беше над главите им, става про за херовимите, за живите същества, се виждаше подобие на престол, наглед като сапфир. И отгоре, върху подобието на престола, имаше подобие наглед като човек. Адам, тук е думата Адам за човек. И видях, че онова, което се показваше от кръста му нагоре, приличаше на нажежен метал, като че ли пълен с огън, а онова, което се показваше от кръста надолу, приличаше на огън и сияние го обграждаше. Тоест, това, което Езекиил вижда и му е позволено да предаде, за да влеземе и ние в картината, в действителността на това, което вижда, между другото, вижте колко старателно се запазва пророка, като казва, виждам нещо като подобие на еди какво си. А, нали? Подобие на престол, нещо като подобие на човек. Някакви животни тук, подобни на животни. И всъщност, това, което ни казва той, е следното. Това, което виждам, е човек като форма, като образ, но не и като природа. И затова е казано от кръста нагоре метал, огнен, като нажежен метал, от кръста надолу същото нещо. Тоест, като форма, като образ, човек. Но като природа, съвършено различно нещо. И от тук може да се сетите какво би могло да значи през призмата на това видение Бог да направи човека по своя образ и подобие. И от гледна точка на Новия Завет ще разберете, че особено апостол Павел разбира, че човека, че Адам, първият човек, земният човек, е създаден по образ на небесния. Подготвен за идването на небесния. Защото когато небесния идва в утробата на човека, който е създаден от пръста, той не се видоизменя. Образа му не се деформира, за прилича на нещо друго. Той просто приема чужда немо природа, но не и чужд немо образ. И това е нещо, върху което трябва да се мисли много. Защото ние, протестантите, имаме проблем с образността. Но това е криво разбрана дилема. Фактически, божеството не се появява като човек, защото човека трябва да го разбере и той по някакъв начин се наглася в тая ментална картина, наречена видение. Човека е по образ и подобие на Бога. И това важи и за неговата структура, за физиологията му, което е факт неотменим. Но отново мислете за това. Огненият човек, който се появява на Езекиил, е онзи образ и онова същество, което Мойсей познава. Чийто образ вижда и с който говори уста в уста. Мичи, това е същия, който е ходил в градината и е говорил уста в уста с Адам. Нали? Чийто образ Адам е виждал, знаел, чийто тембър на гласа е чувал и разпознавал, който в откровението ще се яви като човешки син. Като човек. Само, че е огнен човек. Божествен човек. Не знам дали това, което ви казвам, ви създава усещане, че Бог се смалява. Аз си мисля, че трябва да ви създаде обратното усещане, че човека се извисява. И че именно защото човека е извисен дори в грехопадението си, той е толкова ценен, че Бог би станал човек, за да го върне при себе си. Понеже човека, създаден по образ и подобие на Бога, е създаден да бъде партньор на Бога завинаги. И няма да има нещо, което да може да възпрепятства изкупителния план на Бога за човека. Няма да има такова нещо. Което всъщност ни дава да разберем какво е достоинството на човека, какво е мястото, което му е отредено.